човек, 12 градуса е. Утро на всички, напътили сме се за Орехово тази сутрин. То студено, 14 градуса. Ето и да е, отиваме към Орехово, ще бягаме на Орехово Рън 30 с 1600 метра денивелация. Този маратон е част от групата на Персенко Ултра и е най-малката дистанция. Все пак не е нещо лесно. 30 км е добра стълбичка по пътя ви към 42 км маратон. Айде към Орехово. О, тук започна едно много готино изкачване. Точно под каньоните сме. И горе ще ни чака пункта. Не давам! Вие лъжете с тия щеки. Видях, че и допинг поехте. Дайте напред. Аз съм бавен. Не сме. 30. Ха-ха. До година. На К3 ще идваш ли? Не знам. Четирска там, заедно. Таман.
Что на клана? Точно не го помня. Това е частта, дето се башкате по скале. И не поглеждате тук назад. Абе аз. Ако не е друго, поне е много хладно тук. Опа! Ето и каньоните. Дай, още можеш. Мога ли? Можеш по-бързо. Чапа по-бързо. Нямам си доверие. Ще искам това клипче. Не давам. Що? Вие намерихте място за почивка вече. Тук баш супер. Следното хладно преди вечерта. Още надолу. Тук една грешна стъпка. И ще съм долу. Нищо ако няма се случи. Айде нагоре сега. Разговор. Поне има въже тук. Измоя ми без въже. Само ли те излизаме отвътре? Не, аз не се подавам. Две ги прат кепа. Много се пап на контрата. Той сега е пето човек. И чакам. Защо? Коня. Светка си така. Много се връща. Но сега не мога е цяло прат. И всяка година все по-късни съм. Това вече на втората карта памет. Опа! Верно са ги изтъркали тия камъни. Аз ти казах, градове. Още съм по-рано. Погледни някакви натам, преди да припаднеш, добре. Върди се на слънце да си чувстваш. Чакай, просто се лазари. Мерси. Влизаме първи пункт. Здрасти! Браво! Айде! Стигнах първия пункт. Баш на третия час. Малко по-бавно се движи, отколкото очаквах. Но пък се чувствам супер. След това, че препих с вода.
толкова бях жаден. Но да, продължаваме сега надолу и имам още само 16 км. Аз съм почти на средата. И горела ни е миналата. Що да не мине камион точно през трасето на маратона? Не вдигна прахоляк. Ами да. Мина доста хора. Малко след първия пункт. Също вече съм на километър 2 от пункта, първия пункт. Се движа много добре, не стигат. Обаче. Да, имах нещо да казвам, но забравих. Както и да е. Ейте. Чувам хора зад мен. Трябва да бягам. След километър 2, ако не се лъжа, предстои да се оправя малко, да съм красив за камерата. След километър 2 предстои, ако не се лъжа, нямам спомен дали беше този маратон, един завой надясно и както виждате, така цепене нагоре през колината. Надявам се да си спомням грешно и това нещо да не е тук. Но, каквото такова. Ако не се лъжа, следващия пункт, който е след няма 6 км, е на хижа Персенк. Така че имам още време да повърва до там. Моето е направил Орехово Walk 30. Очакванията ми се оправдаха. Ще има стръмно изкачване нагоре. Ужас. Учех да изкачвам един от комините. На нашото търси има само един комин. Да. Тук наклонът е зверски. И е продължителен. Изморяващ. Но пък от друга страна подухва много хубав ветрец. И е красиво и сенчесто. До някъде. Той поне от трева. И това представляват 3-4 км след спускането от комина. В момента вървим по този път. И следващата ни спирка е хижа Персенк. С такова. Няма 4 км. Почна се усеща умора. И болка.
Случва се вече втория пункт. Хижа Персенк. Направо нямам търпение да пия вода. Дълбочина. Амфилия с лютеница. Ели една стара къща. И его и пункта отпред. Часовникът ми казва, че може да 1 километър свили. А ми остават 7. Така че да. Хапнах си хубаво, краставичка и тия филейки с шоколад и другите с лютеница са голям хит. Спинах и водичка. Това беше втори пункт. Остават ми 7 км и половина. Иначе до тук 5 часа и 8 минути. Като цяло май се движа по същия начин като предишния път. Да. Сериозно ли? От тук е пътя. Ами да. От тук. Айде. Е, под тия чукари тук. Под тия камъната си щупих камерата. Предполагам, виждате леки дърскотинки по обектива. Ама да. Кратката история е, че леко се пребих. Нищо. Продължаваме надолу. Но още доста. Естествено са сложили тук едно изкачване на последните 700 метра. Защото иначе не съм уморен достатъчно. Не, ще мрънкам, защото ми се мрънка. Не защото трасето е лошо. Харесва ми. Поздравления! Мерси много. Как беше? Супер. Много се работи. Изцедяващо. Една студена, всъщност вече не е много студена и там в басейнчето. Добре, ще пробвам. Мерси. И това беше Орехово Рън 30. От миналата година имам 10 секунди на километър подобрение. Само това е. Често казвам, очаквах да е повече. Но да. Надявам се да ви е харесало клипчето. Аз се прибирам вече. Купих се аериани, протеини и млека. Изкарам. Това е медалчето, между другото. Сладко е. Имам го вече веднъж от миналата година. Но е готино. Нямам против да го имам втори път. Ще се видим в следващото клипче, което най-вероятно ще е на К3. Там съм вече на първият ми същински маратон. Естествено, че ще ми вземе телефон. Кажи здрасти на YouTube! Ехо! Здравейте,
Мони, ела. Айде. Хайде. Мони. Да, говорих за К3. Най-вероятно това... не, всъщност не. К3 не ми е следващия маратон. Следващия маратон е малката дистанция на Lions Heart в Приморско. Там ще съм на 2 септември. Ще видим там какво ще се случи. По принцип той трябва да е лесен. Нещо от сорта на 21 км с 600 метра денивелация. Доста лесен би трябвало да е. Така, той. И след това на 30 септември ще съм на К3. Съм записан за 42 км. Или най-дългата дистанция, която ще се опитам да направя.